Фалшивите новини са навсякъде, но как да ги разпознаем? Днес ще ви дам няколко бързи съвета. Какво представляват фалшивите новини? Това са измислени или изкривени истории, които изглеждат достоверни, но целят да манипулират или дезинформират. Как се разпространяват фалшивите новини? В социалните мрежи това се случва светкавично, защото те са изключително емоционални. И колкото по-емоционално е едно съдържание, толкова повече харесвания и гледания събира то. Фактът, че са емоционални обаче, по никакъв начин не значи, че са достоверни. И сега идва въпросът. Как да ги разпознаем? Има три важни въпроса, които трябва да си зададем, когато видим едно съдържание, което изглежда недостоверно. Първият въпрос е кой е източникът. Важно е да видим дали източникът, който споделя даденото съдържание или информация, е достоверен. Следващия въпрос е да проверим има ли някакви доказателства, които подкрепят тезата на съдържанието и информацията. Ако няма такива, то тогава е много вероятно съдържанието да е недостоверно. И третия въпрос, който трябва да си зададем, е дали други акредитирани медии споделят и пишат за тази информация, която се разпространява. Ако да, то тогава има голяма вероятност тя да е достоверна. Ако не, то обратното, тя най-вероятно не е достоверна. И сега идва важен въпрос. Какво можем да направим? Първо, важно е да не споделяме фалшива информация, тъй като това само единствено допринася до целият информационен поток и до показването на тази информация до повече хора. Второто нещо, което можем да направим, е да сигнализираме, когато видим дадена информация, която не е достоверна, и да насърчаваме хората да мислят критично и да не се подвеждат по сензационни заглавия. Ако искаш да научиш повече, разгледай блогът на eacademia.bg.com. Последвай ни за още интересни и полезни съвети.